Значи аз имам двама мъже. Мъжа на бащата ми и любовника, който е в така наречено, както той твърди, в Англия. Значи в момента, в който съм с любовника, така наречения, защото ние не поддържаме вече връзка, откакто мъжа ми се е прибрал, значи в момента, в който съм била с него, не съм била с мъжа ми. А бащата на децата знае ли за любовника? Да, знае. Значи ние сме били разделени. Двамата мъже в какви отношения са? Ма те не се познават. Стана ясно, че не сте алкохоличка, но каква домакиня сте? Знаете ли защо ви питам? Виждам, че тук не е метено много от отдавна. Ами много от вчера отдавна. не е метено. Наистина ли от вчера? Да, от И я да вчера. ви покажа какво ще събера. Вижте, дръпнете се. Гледайте. Вижте какво ще събера само тук за кратко време. Ами да, от вчера не е метено. От вчера? Да.